тук отгоре да не пише, че дават квартири. Промчи тук. Ти ляк личка. Но ми е лекичко с нея. Тен зубч. Тен зубч. Раниш детето. Тумбак. Ей, тумбак. Да се види после къде е било. От турбата тук. Направи майка си на турба, направи. Съсипи на майка си обата путка. Няма да я съсипе. Няма ли? Ще ми съсипе порема. Дали ще горежа? Добре. По-добре цип да ти направя. И ти после... По-добре... Да не раждаш други деца. Ще намерим и друга жена. Друго. По едно да не се мъча. Нали? Да, следващото може да е негърче.